Защо двама пациенти починаха в рамките на няколко часа, чакайки да бъдат приети в Пловдивската болница Свети Георги? Прокуратурата проверява случая. Това, което се случва, аз не мога да го оправдая по никакъв начин. Това, което се случва, е недопустимо. Това, което беше показано, е неприемливо за човешките очи. Близо 40% новозаразени с COVID в страната. Ще бъдат ли затегнати мерките и още какви действия ще обсъждат евролидерите за овладяване на заразата? Привърженици на Доналд Тръмп на протест. Ще има ли повторно преброяване на гласовете, след като Джо Байден беше обявен за победител в президентската надпревара? Добър ден! Особените новини по света и у нас. Прокуратурата и Регионалната здравна инспекция в Пловдив започнаха проверки по скандалния случай, за който от по света и у нас първи съобщихме вчера. От клип, изпратен до БНТ, се вижда как двама пациенти чакат повече от 40 минути да бъдат настанени в COVID-отделение на болница Свети Георги. Единият с кислородна маска, а другият легнал на стълбите. По-късно и двамата пациенти от клипа са починали. Според ръководството на лечебното заведение, липсата на кадри и злощастно стечение на обстоятелствата са основни причини за злощастния случай. Сега с повече подробности по случая включваме репортера ни Мариела Хубинова. Здравей! Здравейте! В момента близките на господин Господинов и Любчо Лалев изпращат своите роднини. Наистина, както стана ясно, те са починали заради злощастен инцидент, както го определят от болницата, университетската болница Свети Георги. Ние се намираме пред отделението, в което те са приети и настанени за последно, като единия почива в късния следобед в понеделник, а другия във вторник рано сутринта. От болницата определят случай се, както казах, като инцидент, а причината за забавянето според тях е логистична и определят като цяло ситуацията с заболеваемостта с COVID в Пловдив като военновременна. Здравният министър вече е уведомен в течение на този случай. Още с нощи той е разговарял с ръководството на болницата и е поискал проверка. Такива проверки вече текат на всички нива. Нека да чуем още от здравния министър професор Ангелов. Аз поисках да бъде извършена проверка от прокуратурата, за да разберем кой е крив, кой е прав. Докато не приключи проверката, няма да взема никакво отношение. Това, което се случва, аз не мога да го оправдая по никакъв начин. Това, което се случва, е недопустимо. Това, което беше показано, е неприемливо за човешките очи. По данни, които имам аз към момента, преди да приключи проверката, знам, че лекарите и сестрите в клиниката, за която говорим, са били достатъчно. Те са си били по местата, те са работили с други пациенти. Нека да внесем малко яснота. Всъщност, клиниката, която виждате зад мен, е клиниката по токсикология и на трите етажа има разположени легла за пациенти с COVID, като според преценка на лекарите, те се настаняват на първия, втория или третия етаж спрямо тяхното състояние. Това решение е взето миналата седмица, когато тук са разкрити новите легла за болни заради изчерпания капацитет на инфекциозната клиника. Както стана ясно, тук има достатъчно лекари и те са били на своите работни места, но и много медицински персонал е напуснал непосредствено след претрансформирането на това отделение в COVID-зона. Нека да видим още в репортажа. Както още вчера ви разказахме, двамата мъже е трябвало да изчакат на стълбите пред клиниката по токсикология, отскоро трансформирана в отделение за долекуване на пациенти с COVID-19. Чакахме повече от 47 минути. Търсихме, викахме, няма ли носилки, няма ли носачи, няма ли асансьор, нямат инвалидни колички. Стигнахме между втория и третия етаж, кислорода в бутилката свърши.
Няколко часа по-късно господин Господинов от село Брестник и пловдивчанинът Любчо Лалев издъхват в клиниката за долекуване на пациенти с COVID-19. Преди това те са лекувани в инфекциозната клиника на университетската болница. От ръководството на лечебното заведение обясниха, че в понеделник са били превозени 6 пациенти. Сред тях са били и мъжете от видеоклипа. Пациента специално, който е на кислород, по последни данни от шофьора на линейката е стоял почти през цялото време, изключение на последните 10 минути, е бил вътре в линейката. Нямаме данни да е свършил кислорода. Клиниката по токсикология и отделението по професионални болести са преобразувани в COVID отделение миналата седмица. Там са разкрити 36 легла. На практика логистиката не е била напълно изчистена. Аз мисля, че това повече няма да се получава. Не фокусирайте точно 40 минути, не го фокусирайте. Тези хора, които са били на смяна, са работили за други болни. Даже доктор Велев, честно прави, доколкото разбрах, почти на гръб е изнесъл пациента догоре. От регионалната здравна инспекция също започнаха проверка. Би трябвало да има координация между едната база и другата. Приемащата трябва да очаква пациентите, те трябва да бъдат придружени от медицински лица при слизане от линейката. По скандалния случай в районна прокуратура Пловдив е образувана преписка. Срокът за приключване на проверката е 15 дни. Страната ни е на трето място в Европейския съюз по смъртност за последните 14 дни. Продължаваме да вървим нагоре в негативните класации и ако не се спазват стриктно мерките, ще се наложи въвеждане на нови, обявиха от щаба. С още акценти от брифинга, който приключи преди минути, включваме Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте! Изключително сложна е ситуацията в цялата страна. Натискът върху болничните системи по области е изключително голям, огромен и това са половината области в страната. В София и Габрово заразените са вече над 1000 на 100 000 души. И въпреки това има предложения за отслабване на някои от мерките в столицата по време на празниците. За това признаха от общината, която все още се колебае дали да има коледни базари. Вече сме на трето място по смъртност от COVID-19 за последните 2 седмици. Бяхме на 7-мо миналата седмица. Няма решение все още дали антигенните тестове могат да влязат в официалната статистика. Очаква се да има становище на експертните съвети по епидемиология и инфекциозни болести. Едва тогава Здравното министерство ще каже своята последна дума. На този фон, към този момент, разкритите легла за COVID пациенти в страната са близо 11 500, но половината от тях са заети към този момент. 1257 са леглата за интензивно лечение. 313 са заетите. Да видим повече в репортажа на Алеша Шаламанов. България вече е 13-та в Европейския съюз и 2-та на Балканите по заболеваемост. Ситуацията е сложна и изисква ясно решение. Или, като общество, осъзнаваме тежестта на ситуацията и спада на мерките, такива каквито са, или преминаваме към нови, нови, значително по-строги мерки, такива каквито има в почти цяла Европа, с оглед овладяване на ситуацията. Другия вариант е все повече болни и все повече загубени животи. В 11 области на страната натискът върху болничната система е голям, отчете здравният министър. В тях заетостта на леглата за пациенти в неосложнено състояние е над 50%. Шумен процента е 132%, което означава, че имаме разкрити легла по-малко, отколкото имаме пациенти настанени на легла, които не са определени за пациенти за лечение с COVID. Чисти болници за лечение само на коронавирус ще има в областите Благоевград, Варна, Враца, Кюстендил, Монтана, Перник, Пловдив и Русе, обясни здравният министър. Там заболеваемостта е над 600 на 100 000. В София и Габрово заболеваемостта надхвърли 1000 на 100 000 души. По никакъв начин не бива да отслабват мерките в тази ситуация в нашия град. Разбира се, поетапното връщане на ученици в училище ще обсъдим. Според Фандъкова, не всички ученици в София трябва да се върнат в училище след 27 ноември. Столичните болници са подготвени да поемат повече пациенти, увери директорът на Пирогов. Факт е, че се правят бързи антигенни тестове. Много от хората не искат да се направят след това PCR тестове, независимо, че са положителни на бързите антигенни тестове. Това по някакъв начин скрива част от заболелите. Те се крият, не се съобщават официално, не се карантинират.
За момента резултатът от бързите антигенни тестове няма да се признава за алтернатива на PCR-а, обясни здравният министър. Заради общественото недоволство се водят преговори с търговските вериги за промяна на зелените коридори за пазаруване на възрастните. Почти 4000 са новозаразените през последното денонощие при направени по-малко от 10 000 теста. Така процентът на положителните проби е почти 40. Благодаря, Майя Димитрова, с новините от щаба. Дом за стари хора в Казанлък се оказа огнище на COVID-19. 42 души са заразени. 112 са домуващите в Дом за възрастни хора Маргарита Асебо. Те се тестват ежемесечно за COVID-19. От направените вчера 132 теста, положителни резултати са отчетени при 35 души от домуващите и при 7 от персонала. Всички са без симптоми. Към момента в Дома за възрастни хора от 44 човека персонал, 7 човека са показали положителен резултат от бърз антигенен тест, на които съответно органите от РЗИ, служители на РЗИ, са направили и тест за PCR анализ, от който PCR 6 човека вече са с потвърден положителен резултат. Днес бяха взети проби и на домуващите за диагностика с PCR тестове, а в дома беше извършена пълна дезинфекция. Хората към момента са изолирани, които са показали положителен резултат от антигенния тест. Те са позиционирани на първия и на втория етаж, третия и четвъртия са оформени като чисти сектори. Дома целият е поставен под карантина. Случай на коронавирус има и в Дома за възрастни хора с физически увреждания в Стара Загора. Положителни резултати са отчетени при 8 от домуващите. Взети са им проби за диагностика с PCR тестове, както и на контактните от първа линия. Изследванията ще продължат до 20 ноември. Все още не сме стигнали пиковите стойности на COVID-епидемията. Следващите две седмици числата ще нарастват. Мнението е на математика Петър Велков. В сутрешния блок на БНТ той обясни, че едва след края на месеца, при строго спазване на мерките, е възможно да видим задържане на стойностите. Според Велков, мерките трябва да се затегнат поне за 3 седмици и то възможно най-скоро. Първоначално дори те числата няма да спрат да нарастват при един локдаун през първите дни до седмица. След това ще има стабилизиране на някакви високи нива и чак тогава може да видим спад на случаите. Една от основните среди на разпространение е семейната, за съжаление, домакинствата. Така че колкото повече ограничим контактите си, колкото и да ни се иска, толкова повече намаляваме риска от разпространение. Затова е важно и сега да вземем мерки. Тогава ще имаме едни по-спокойни празници с семействата си и ще можем да започнем годината много по-спокойно, наистина, по-овладяно. Световната здравна организация не препоръчва пълно затваряне, а само на отделни и на определени сектори. Това каза представителят на организацията в България, доктор Скендер Сила. Предстои да бъдат одобрени бързи тестове за коронавирус, които могат да се правят вкъщи. СЗО обмисля да закупи и дари такива на някои държави. В Съединените щати вчера беше одобрен такъв тест. И в Европейския съюз скоро той ще бъде одобрен. Очакваме през идните седмици това да стане. СЗО извършва съгласуване с различни фармацевтични институти и фирми, за да се закупят и дарят такива тестове на страните с нисък и среден доход. България твърдо подкрепя Албания по пътя и към Европейския съюз, е заявил премиерът Бойко Борисов в телефонен разговор с министър-председателя на Албания Еди Рама. Според българското правителство, Тирана е показала посветеността си към европейските ценности. Борисов е посочил, че по отношение на Република Северна Македония, България най-много е настоявала и желала Скопие да стане част от Европейския съюз. Усилията на България винаги са били насочени към постигането на консенсус по важните за двете страни теми, но за съжаление подобна ангажираност не се наблюдава от страна на Република Северна Македония, е допълнил българският премиер. Според вицепремиера Красимир Каракачанов, правителството е направило много усилия за Република Северна Македония, но влизането и в Европейския съюз не може да бъде безусловно. Компромисите са свършили.
Той каза още, че в Република Северна Македония отдавна се насажда омраза към България и нищо не се е променило. Смята и, че в Скопие няма да посмеят да го обявят за персона нон грата. Каракачанов коментира и дали се очаква натиск от Европейския съюз за българското решение. Кой да ли натисне? Той, както се казва, матча свърши онзи ден. От тук нататък съвсем теоретично има възможност до края на годината, ако Македония е готова да се внесе отново в дневния ред. Но това е теоретично. В края на края ще има, няма един месец до края на председателството на Германия. Извинете, така че сам, теоретично ще е възможно, скоба. Но реално няма как да се случи. Когато си лъжливото овчарче е така. Когато един път излъжеш, втори път излъжеш, трети път излъжеш, никой ти няма доверие. Когато лъжеш 30 години, България не може да ти има доверие. Неочаквано Народното събрание подкрепи ветото на президента върху кодекса за търговско корабоплаване, с който се инкриминират нерегламентираните превози и се предвиждат наказания до 10 години лишаване от свобода. Как се стигна до внезапния обрат? С повече подробности включваме Николай Минков от парламента. Добър ден! Добър ден. След като Транспортната комисия вчера отхвърли ветото на президента, днес неочаквано от Обединени патриоти гласуваха въздържали се и така с гласовете на БСП, които подкрепиха ветото на президента, законопроектът беше върнат за ново обсъждане. Къде е проблемът според държавният глава? Именно, че не се прави разлика между нерегламентирани превози и така нареченото споделено пътуване. Освен това, от левицата заявиха, че от ГЕРБ са заложили изключително високи санкции, вариращи от 2 до 10 години лишаване от свобода на онези, които извършват нерегламентирани превози. Чуйте и вижте още от дебата. Какво ще постигнете, въвеждайки 10 години лишаване от свобода? Ами просто ще увеличите корупционната схема. Повече пари ще се дават на органите, които установяват това нарушение. Вие приравнявате това нарушение, което въздигате в престъпление, на диверсии престъпления против републиката и убийство. Това е абсурд, който трудно може да се намерят даже юридически или нормални или нормална логика, това, което правите, е абсолютно, абсолютно безумие. Мотивите, с които президентската институция упражнява това свое право, са оскъдни, общи, без каквато и да било конкретика относно същината на промените. В предложенията ни за промени фактическата обстановка, която имаме предвид, е наличието на организирани групи, които извършват този вид превози, които предлагат такъв вид услуга без да са лицензирани. Считам, че ясно е разграничено това деяние от чистата форма на споделеното пътуване. В случая голяма част от колегите от Обединени патриоти няма да подкрепим закона и ще подкрепим ветото с надеждата, че влизайки на практика на едно ново второ четене, текстовете ще се усъвършенстват, ще се даде гаранция за това, че споделеното пътуване няма да бъде преследвано от закона. Ще се даде и нужното прецизиране на текстовете като наказателни норми. В момента работата на Народното събрание продължава с обсъждане на второ четене на закона за ДДС. Предвижда се намаляване данък добавена стойност на храните, които се доставят по домовете от 20 на 9%. Предложението на левицата същата мярка да бъде приложена и за лекарствата, т.е. и тяхното ДДС да бъде намалено на 9%, беше отхвърлено от мнозинството. Бе прието ваучерите за храна за следващата година се увеличат от 60 на 80 лева. Освен това, в закона е заложено облекчение данъчно на физическите лица при извършване на ремонти в дома и жилището до 200 лева. А ако пък внесеме своите данъци върху доходите онлайн, има друго облекчение от 5%, което обаче не може да надхвърли 500 лева. Бе прието още бизнеса следващата година да декларира своите доходи до 30 юни и бе отхвърлено предложението, така нареченият софтуер за управление на продажбите, вместо да бъде задължителен, вече е само препоръчителен. Благодаря с новините от парламента. Информира Николай Минков.
Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат тази вечер в видеоконферентна връзка действията в отговор на пандемията от COVID-19 и кризата с многогодишния бюджет на Европейския съюз. В разговорите ще участва и българският премиер Борисов. Европейските лидери се разбраха на предишната си среща в края на октомври редовно да обсъждат координацията в борбата с пандемията, политиките за тестване и ваксиниране. Очаква се да дискутират и другия важен за Европейския съюз въпрос в момента – ветото, което Унгария и Полша наложиха на 7-годишния бюджет на Европейския съюз и фонда за възстановяване заради обвързването на евросредствата с върховенството на закона. Унгарският премиер Виктор Орбан коментира в навечерието на днешната среща, че по този начин Европа ще изнудва страните, които се противопоставят на миграцията. Близо две седмици след като Джо Байден беше обявен за победител на президентските избори в Съединените щати, Доналд Тръмп продължава да не признава загубата си. От щаба на републиканците ще настояват за повторно преброяване на гласовете в два окръга в Уисконсин, където разликата между двамата е около 20 000 гласа. Това ще струва на екипа на Тръмп около 3 милиона долара. До часове се очакват резултатите и от щата Джорджия, където Джо Байден стана първия демократ победител от 29 години. Привърженици на Тръмп излязоха на протест в Джорджия, група негови симпатизанти демонстрираха и в Капитолия. По последни данни Байден печели народния вот с около 5 милиона и 600 хиляди гласа разлика. Мрачен рекорд в Съединените щати. Жертвите на COVID-19 в страната вече са повече от 250 хиляди. По данни на университета Джонс Хопкинс, заразените отвъд океана са 11 милиона и 500 хиляди. Както заразените, така и смъртните случаи са повече, отколкото в която и да е друга държава по света. Съединените щати са поели в много грешна посока, в много несигурен момент. Това заяви най-изтъкнатия експерт по заразни болести отвъд океана доктор Антони Фаучи. По думите му, с настъпването на студените месеци, броят на новите случаи в страната ще продължи да расте стремглаво, особено ако не се предприемат спешни мерки и ако не се спазват добре познатите – социална дистанция, добра хигиена и носене на маски. В Нью-Йорк, който при първата вълна през пролета беше епицентър на заразата, обявиха ново затягане. Кметът Бил де Блазио заяви, че около 3% от населението на града е заразено. За срок от най-малко една седмица ще бъдат затворени всички училища. Никой не е щастлив от това решение, но трябва да направим всичко необходимо, за да се преборим с ситуацията. Обръщам се към учителите, родителите и към децата. Ще отворим училищата веднага, щом това е безопасно. У дома ще останат около 300 000 деца. От училището ни дадоха много материали за самоподготовка. Надявам се, че ще се справим с тази ситуация, но ще се наложи някой от нас да не ходят на работа, за да гледат децата. Вирусът не подмина и света на политиката. 26-ма конгресмени и 8 сенатори са заразени. Джо Байден за пореден път призова Доналд Тръмп да не бави процеса по предаване на властта, за да не застрашава човешки животи, забавяйки и изготвянето на план срещу разпространението на COVID-19 от страна на новата администрация. От СЗО предупреждават, че макар вече да има ваксини с доказана 95% ефективност срещу вируса, те няма да се появят на пазара достатъчно бързо, за да помогнат с борбата срещу втората вълна на пандемията. В нашата страна родители-доброволци влязоха да преподават в училище. Примерът е от Бургас, а причината е, че 11 от преподавателите в училище Васил Априлов в Морския град отсъстват заради COVID-19. Екатерина Христова е родител на шестокласник в основно училище Васил Априлов. Влиза като доброволец да преподава на по-малките ученици, след като научила за призива на учебното заведение, че има недостиг на учители. Казва, че в началото и било трудно. Понеже аз съм доста далеч от учебния процес и когато дойдох тук, откликвайки на призива на госпожа Стефанова, научих докъде са стигнали децата, но трябваше да видя и материала, който са минали, за да мога да се съобразя със знанията на учениците, какво знаят, какво могат и да можем да продължим нататък. Общо 6 родители се включват като доброволци. 3 от тях вече са поели класовете, чието класни ръководители отсъстват. Другите 3 са в готовност. Нашите родители винаги са били сериозни партньори в живота на училището. Така че аз обърнах с призив с молба
към тях, който има нужната квалификация и желание, разбира се, да подпомогне обезпечаването на учебния процес. И след като родителите, влезли в ролята на учители, осъзнават рисковете, но забелязват, че работата с маска в клас ще бъде трудна. За по-малките от първи до четвърти клас смятам, че не е много удачно, тъй като трудно им е на децата. Те и по принцип трудно и в коридора ходят с маски. Така че като родител смятам, че по-малките е добре да са без маски. И други училища в страната последвали примера на Бургаското основно училище и задействали процедура по набиране на доброволци заради липсата на учители. И към времето сега, какво да очакваме през почивните дни, ще разберем от Влади Ковачев. Здравей, Влади! Добър ден! Потвърждават се прогнозите за съществено понижение на температурите през почивните дни, а в събота се очакват и превалявания, като освен дъжд ще има и сняг, и вече не само в планините. Голяма вероятността да видим сняг и в София, а в припланинските райони Враца, Ловеч, например, да се образува тънка снежна покривка. Подробностите обаче, както винаги, след новините. Да, ще ги очакваме. Благодаря ти. Поглеждаме сега отвъд океана. Над 30 са жертвите на урагана Йота, който връхлетя Централна Америка. Очаква се броят им да се окаже много по-голям. Преди два дни стихията удари Никарагуа със скорост 260 км в час. Преди това пътят на Йота мина през колумбийски острови, единия от които е почти напълно разрушен. В най-засегнатите райони хора отчаяно се опитват да видят близките си, с които нямат връзка от дни. А с акцентите от спорта в студиото вече е Нора Шопова. Здравей! Добър ден и от мен. Националният ни отбор по футбол остана последен в своята група в Лигата на нациите след нулево равенство като гост на Република Ирландия. Подробностите след минути в спорта. Благодаря, Нора. Очакваме ги. А Барак Обама е на път да се превърне в най-продавания автор за 2020 година, само ден след като бяха издадени мемуарите му Обетованата земя. Книгата е продадена в близо 900 000 копия. Това е най-масовата продажба на книга в първия ден на пазара. Стотици хиляди са заявките за предварителна покупка онлайн. 44-тият президент на Съединените щати разказва невероятната си история от млад мъж, който търси своята идентичност, до лидер на свободния свят. През 2018-та съпругата му Мишел също беше автор на годината със своята автобиография. Според най-голямата книжарница отвъд океана Barnes & Noble, книгата на Барак Обама ще предизвика интерес, какъвто не е имал от 2007 година, когато беше издадена последната част от поредицата за Хари Потър. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. От екипа ни приятен ден!